Затова и конете на Резо са толкова блестящи. Да, тук има снимка. Блестящи, бели и почти вълшебни. Ако пият от водата на Скамандър, то Троя няма да бъде превзета. Трояните от този период и траките, как да кажа, дали са едни и същи? Близки са. Близки. При всички случаи първи братовчеди, но в самата Илиада пише как са се женили и са си помежду си и са си отглеждали децата. А и Приам цени най-много от своите богатства тракийската чаша, която е имал. Да, тя е подчертана в Илиадата и ги намираме тук от тези чаши. Сега, нещо да кажем само в заключение за Евридика, която така малко остана на заден план, но тя Евридика по принцип е музата. В случая, тя е нимфа, разбира се, не е муза, но да покажем няколко картини на класически художници. Евридика е най-известното име. Поначало така за съпругата на класическия период. Вижте парадокса в митологията. Защо е убит от тракийските жени? Защо? Защото не иска да ги обучи на това тайно знание, на което учи мъжете. Те са татуирани, за да се подчертае техния благороден произход. Те са жрици на великата богиня майка. Той трябва да умре, за да стане безсмъртен. Разкъсан, така както своя бог. И всъщност Орфей е носител на най-голямата... Ето пък тук е една късно антична, много хубава мозайка. Много е хубава. Тук той вече се превръща в добрия пастир постепенно. Да, като Христос. Тъй като е сина на... Той е смислен като сина на великата богиня майка и на... Това е също една така известна статуя на един... Те са късни виждания. Орфей никога не излиза от изкуството. И в книгата са дадени късно антични мозайки, които показват как този образ на владетеля, на могъщия маг, който може да подчини боговете, владее живата и мъртвата природа. Това е на Жан-Батист Ками и Корон, един френски класически художник, тук точно както излизат от подземния свят. От подземния свят. Извел я е. Но след това не е било педагогично и е трябвало... И тук вече тази картина, ние не сме изкуствоведи, поне аз не съм, но... Това е на един датски художник, Кристиан Кратценштайн Ступ. Не го бях чувал, случайно попаднах, но тя е много хубава. Това пък е точно момента на изгубване. Изчезването е. Малко известен художник. Има различни версии, защо той се е обърнал. Едната версия, най-популярната, която знаят всички, е, че той се обърнал, защото не е могъл да издържи, искал да я зърне. Но другата версия, която е много интересна, той не е вярвал на подземните богове. А пък в Жан-Мануи, в неговата модерна интерпретация, там пък е и второто, и третото, и четвъртото. Там е в съвременен план. Той не е вярвал. Той е смятал, че те се опитат да му се подиграят. И понеже не е чувал нейните стъпки, а няма как да ги чува, защото тя се движи като едно видение зад него, той се обърнал. Защото в един момент си помислил, че те седят там и му се подиграват и му се смеят. Но най-старата версия, архаичната версия, че той е успял. Да, че е успял. И е извя. Има и една друга версия, която се е развила, между другото, най-вероятно в долината на тракийските царе. Че Орфей един път е използвал могъществото си. И това е за да убие Рестей, един гръцки герой. Той е така пак от микенския период, а той го убива, защото Рестей е ухажвал Евридика, докато бере цветя и затова е охапана тя от цветя. Значи, и тогава той го спогнява. Пак стигнахме до триъгълника в случая. Да. Тези версии, разбира се, са също късни. Тук идеята е друга. Идеята е, че който има знанието, който спазва нормативната система в обредите, който живее според ценностната система на обществото, той може да владее и боговете и да ги подчини на волята си, да отиде и да се върне. Да. Това е идеята всъщност. Като това става в... Защото и Дионис отива и извежда Семела в подземното. Но това е бог. Докато тук траките са си позволявали. Те имат друга концепция за безсмъртието.
Това ги отличава всъщност от всички антични хора. Да, и от елените. Там е само душата, докато тук е безсмъртния въобще. Значи, ние казваме интелектуалната енергия, но това безсмъртие, всъщност, те не си представят смъртта като нещо друго. Тя е част от живота. Тоест, да. Те отиват на друго място и нямат тази телесна обвивка, но тяхната сила, енергия и дух присъстват. Ами с това обаче ние така се насочваме към самия край, т.е. стигнахме до края на това предаване. Видяхте колко, така, чухте колко увлекателни са тези сюжети. Въобще Орфей, каква наистина огромна метафора на живота, на любовта, на мъдростта, на музиката, на красотата е. И това ни, така, поне мен ме мотивира да честите утрешния празник на всички българки, въобще на всички жени, включително и на нашата гостенка. Благодаря, и да й благодаря сърдечно за наистина тази много хубава беседа, която направих с ваша помощ. Нали, вие ни, така, все пак ни до някъде ни въведохте в магията на Орфей, на този океан от знания, който... На стресови ситуации. Да. Красотата на вярата на Орфей би трябвало да ни даде сили да вървим нататък. А защо не и на любовта му? Пожелавам на всички жени здраве, щастие, да са хубави, щастливи и със самочувствие, тъй като носят поне частица от любимата на Орфей. Благодаря ви още веднъж. С това нашето предаване приключва, уважаеми зрители, до следващата ни среща.